Учиха клана е един от най-популярните и харесвани кланове от феновете на поредицата. Но кои са най-силните хора от Учиха клана? Точно това ще разгледаме в това видео, като ще разгледаме топ 8 най-силни Учиха членове. Да, ще пропуснем някои допълнителни, като примерно майката на Саске, защото не сме виждали много как се бие и не е толкова интересен като персонаж. За да дадем малък контекст, кои са Учиха клана, Учиха клана са клан от Коноха и са един от най-силните кланове в поредицата. Като главното нещо, което ги прави силни, е Шарингана, който могат да отключат. Не всеки Учиха отключва Шарингана и още по-малко хора от Учиха клана отключат Мангекьо Шарингана, което е по-силната му версия. Така че Шарингана ще бъде голям фактор за това да определим кой е по-силен от кого. Кой е по-силен? Както и да е. Начинът, по който съм подредил героите, ще бъде следния. На 8 място е най-слабия и най-неспособният от тях. На първо място е най-силният и най-способният от тях, като ще разглеждам най-силните им версии, което значи, че очевидно детската версия на номер 1 е по-слаба от възрастната версия на номер 5, да кажем. Да започваме с номер 8, а именно Кагами Учиха. Това е прадялото на Шисуи и директния му предшественик. Кагами е бил в отряда на Тобирама, особено в първата Шиноби война го виждаме да бъде един от хората, които ескортират Тобирама, заедно с Хирузен и Данзо. Фактът, че Кагами е бил около толкова силни нинджи в толкова напрегната ситуация, означава, че най-малкото е заслужил да бъде там и със сигурност е много опитна нинджа. Знаем, че е бил доверен човек на Тобирама, а Тобирама е от хората, които много не харесват Учиха клана. Така че това също е постижение. Но за жалост информацията ни спира там. Нямаме идея дали имал Мангекьо Шаринган. Не мисля, че сме го виждали и с Шаринган, но предполагаме, че има. И нямаме някакви конкретни битки, свързани с него. Така че просто искам да го поставя в този лист, защото със сигурност е бил силна нинджа от историята, но просто нямаме достатъчно информация. На седмо място поставям Фугако Учиха. Това е лидерът на Учиха клана и баща на Саске и Итачи. Както знаем, Фугако е играл ключова роля в третата Шиноби война, защото след като тя приключва, Учиха клана не са доволни, че той не е издигнат като кандидат за Хокаге. Това значи, че той със сигурност е играл важна роля, макар и да не сме виждали конкретни негови битки в тази война. Също така Фугако е лидер на Учиха клана, което най-често е най-силният жив Учиха. Това също допринася за това да бъде в този лист, но както казах преди това, нямаме много битки с него и не мога да го поставя по високо. Сега много от вас ще кажат, че Фугако има Мангекьо и това не е точно така. Всъщност Фугако има Мангекьо само в филър епизоди и дори не знаем какво би могъл да прави това Мангекьо. Има намеци, че би могъл да контролира деветоупашата лисица, но отново това не сме го виждали. Жалко е, че толкова интересен герой не е разгледан повече, защото на мен лично би им било много интересно да видя поне няколко битки на Фугако през историята или може би да му добавят Мангекьо или да беше Кенен Мангекьото и да видим какво би могъл да прави с него. Все пак бащата на Наруто получи развитие, но бащата на Саске не. Просто е кофти. На шесто място поставям Шисуи Учиха. Шисуи Учиха е гений от много ранна възраст и е приятел на Итачи от много малки. Считано е, че докато и двамата са живи са или равни, или Шисуи е най-дея по-силен, защото е по-голям от него, той също така отключва Мангекьо Шарингана и получава едно от най-силните генджутства в поредицата. Това е именно Кото Амацуками, което е генджутсу, което поставя противника в иллюзия и го кара да слуша всяка една команда на човека, който използва Кото Амацуками, без той да разбира, че е в генджутсу. И да, сигурно ще си кажете, че това е супер щупено и как можеш Исуи да е само на 6-то място, но Кото Амацуками може да се използва само 2 пъти на 10 години. Или поне от Исуи може толкова често. След това виждаме Данзо, който има много Хаширама клетки и може да го използва поне един път на ден. Това, че може да използва генджутсуто си толкова рядко, го прави супер неефективен и да, все пак има Мангекьо и го прави много силен, но хората над него са много по-силни. Другото нещо е Сусаното на Исуи, което е много 50-50 дали е Кенан. Някои фенове са съгласни, че е Кенан, други не са. Истината е, че нищо не пречи на Исуи да е отключил Сусано. Има 2 Мангекьота, но от друга страна не сме го виждали в Кенан материал. Виждали сме го само в видеоигрите. Така че дори да броим, че той има Сусано, не мога да го поставя по-нагоре в листа, просто защото умира прекалено млад и не успява да развие потенциала си. На пето място поставям Изуна Учиха. Някои от вас може би не се сещат веднага кой е това по името му, защото не е толкова разглеждан герой, но това е братът на Мадара Учиха. И макар и да е по-слаб от брат си, се счита, че е сравнително равен или поне близко до силата на брат му, което означава много. Също така в ерата на воюващите държави Изуна и Мадара са на лидерските позиции в Учиха клана, така че Изуна трябва да бъде толкова силен, за да може да бъде поставен на тази лидерска позиция. Другото нещо, което е впечатляващо, че той е един от първите хора, които отключва Мангекьо Шарингана си, редом с брат си. Предполагаме, че е имал Сусано, макар и да не сме го виждали и не знаем каква е способността на Мангекьото му. Със сигурност е имал повече опит с Мангекьото си, отколкото Шисуи, макар че умира прекалено млад, докато се бие с Тобирама и Тобирама успява да го срази, използвайки Флайн Крайжин. Изуна обаче не умира на място и успява да бъде прибран обратно
в къщата си, където дава очите си на Мадара, за да може Мадара да отключи вечното Мангекьо. По принцип, когато някой вземе чуждо Мангекьо, за да отключи вечното Мангекьо, способността на човека, който е загубил очите си, по някакъв начин се пренася в човека, който взима Мангекьото, или по някакъв имат нещо общо с силите си. Но при Мадара е много сложно, защото Мадара също няма способност на Мангекьо Шарингана си. Да, знам, това е странно, като го чуете и като се замислите, никога не е използвал някоя способност, просто е странно. Така че не можем да използваме Мадара, за да разберем каква е способността на Изуна. При всеки случай, пето място е напълно достойно за Изуна и продължаваме нагоре. На четвърто място поставям Итачи Учиха, героят в сенките на Коноха и братът на Саске. Сега, тук ще има много хора, които не са съгласни, включително моя едитър, който под всяко едно видео коментира коментар за Итачи, но Итачи е в тази позиция точно защото е болен, когато е жив, и това го ограничава до огромна степен и факта, че е почти сляп, когато е жив. Но Ники, ти каза, че ще използваш най-силната версия на героите. На Итачи най-силната версия не е ли Едо Итачи? Да, реално най-силната версия на Итачи е Едо Итачи, но дори да използвам нея, тя отново е твърде слаба пред тримата над него с най-силните им форми. Итачи е изключителен в много различни аспекти. Значи, изключително умен, изключително добър стратег е, изключително добър е с нинджуцу и с тайджуцу, изключително добър е с генджуцу. Имаме Сусаното му, което има Тоцка острието, което може да запечата противници, имаме Ята огледалото, което може да анулира почти всяка една атака, имаме Аматерасто, което не спира да гори, имаме Цукуйомито, което е едно от най-силните генджуцута, лично за мен е най-силното генджуцу, като изключим безкрайното Цукуйоми. Така че със сигурност има какво да извадите за Итачи, че е силен, просто хората над него са много по-силни. И макар и Итачи да не влиза в топ 3 най-силни Учиха, той все пак остава един от най-дълбоките персонажи в поредицата и разбирам, що хората го харесват толкова много. Мисля, че се измъкнахме от Итачи феновете, да не оцелея и да не разберат къде живея. Преди да стигнем в топ 3, харесва ли ти тази тениска? Харесва ли ти гърбът на тази тениска? Такива тениски и още много други дизайни може да откриете в shinobishop.bg в Instagram. Ако искате да поръчате за себе си или за ваш приятел, всяка една тениска е 100% памук и е само 30 лева. Така ме подкрепяте директно и благодаря сърдечно. Да продължаваме с топ 3. На трето място поставям Обито Учиха. Обито отключва Мангекьото на изключително ранна възраст и получава една от най-щупените способности на Мангекьото според мен, а именно Камуи. Камуи му позволява да минава през различни предмети в продължение на 5 минути, което значи, че може да пропуска всякакви атаки, което му е достатъчно да победи който и да е противник. Освен ако противника му не е Минато, който знае как веднага да го победи. Фактът, че Обито успява още на 12-14 години да се бие горе-долу наравно с Минато и после когато става възрастен успява да се справя с цялата шиноби армия заедно с Мадара, мисля, че говори достатъчно за това колко е талантлив. Отделно на това, по-нататък в историята получава Ринеган и още по-нататък в историята става Джинчурики на Десулпашатото, което със сигурност е най-силната му форма. Докато е Джинчурики на Десулпашатото, Хаширама сам казва, че Обито в този момент има повече чакра от самият него, което може би е най-впечатляващото нещо, което съм чувал за Обито. И макар и да имаме всички тези неща и True Seeking Orb-ото, които може да използва, и Ринегана, който може да използва, и Камуя, който може да използва, и фактът, че е държал третото Мизукаге под генджуцу с обикновен Шаринган и с обикновено генджуцу в продължение на години, докато третото Мизукаге е перфектно Джинчурики, които се считат за имунизирани от генджуцу. Дори като игнорираме това, нещо, което прави Обито толкова силен, е неговата издръжливост. По време на войната Обито се бие наляво надясно, след което му срязват врата, продупчат му сърцето. Той става десето упашатото Джинчурики, махат биджото от него, макар че когато махнеш десето упашатото не умираш задължително винаги, със сигурност е нещо, което изтощава тялото ти драстично. След това черния зец го превзема и използва Рине Ребърт, който е гарантирана смърт. Но Обито успява да продължава да оцелява, след което отива, използва Камуи, за да спаси Какаши, след което умира чак след като Кагуя го удря. И дори след като умре, неговият дух се връща, за да даде чакра на Какаши, за да може да победят. Така че, ако искате да убиете Обито и той каже не, най-вероятно няма да можете. Изреждайки всички тези неща, мисля, че става ясно колко по-силен е Обито от Итачи и всички останали под него в листа. И все пак имаме още двама Учиха отгоре над него. На второ място поставям Мадара. Мадара Учиха е вторият най-силен Учиха през историята, като той сравнява с Хаширама и е лидер на Учиха клана много години. Също така е човекът, който дава името на Конохагакуре. Успява да оцелее чак до третата шиноби война, използвайки божественото дърво като системи и отключва Ринегана по естествен път. След това Кабуто го съживява, има Хаширама клетки, което го прави изключително по-силен, отколкото когато е бил жив. И разбира се, накрая стигаме до формата му, където той е Десулпашат от Джинчурики и има два Ринегана. Това със сигурност е най-силната форма на Мадара, или по-добре позната като Джубидара. Хората обичат да преувеличават колко силен е Джубидара и много
много често забравят какво казва Саски в момента, в който Кагуя се появява. В момента, в който Кагуя се появява, Саски казва, че тя е на напълно различно ниво от Мадара. И напълно ги разбирам. Мадара е моят любим герой в Наруто и ми е тъпо да го сложа на второ място, но просто е факт. Мадара не е по-силен от човека над него. Мисля, че е излишно да обяснявам защо е толкова силен, нали? Ринегана, това, че призовава метеор, това, че призовава друг метеор над него, това, че може да направи Сусано перфектно, това, че може да направи 16 Сусанота наведнъж, това, че може да се бие с няколко биджута и с стотици хиляди нинджи без очи, това, че може да реагира на Тобирама без очи, мисля, че говори достатъчно. Това, че има клонинги, които се намират в други измерения и никой друг освен него и Саски и Наруто могат да видят или усетят, мисля, че говори достатъчно. Нека просто минем към номер едно, а именно Саски Учиха. Саски Учиха е най-силният Учиха в поредицата и мисля, че това не изненадва никого, който се интересува повече от скейлинг. Най-силната версия на Саски не е Final Valley Саски. Та тогава използва 9-те биджута, обаче това е нещо, което той краде и използва само за един момент, така че не го броя като отделна форма, а и просто нали броя Саски в Final Valley без биджутата. Най-силната форма на Саски е Саски от Боруто. Но дори да не използваме Саски от Боруто, можем да използваме само Саски от Final Valley. Той отново е достатъчно силен да се справи с Мадара. Тъй като получава чакра от Хагорома, именно Six Pass чакра и така отключва Ринегана с Томоето, това му позволява да използва всяка една способност на Ринегана, макар и той да не използва абсолютно всички, използва главно Чибако Тенсей. Също така може да използва Амено Теджикара, което е неговата специална способност на Ринегана, където може да се размени с друг предмет или друг човек мигновено. Саски е много бързо задобрява с Ринегана и много бързо схваща как да го използва ефективно. Отделно знаем още от началото на поредицата колко добър стратег е и колко бързо мисли и бързо реагира. И арсеналът му просто е много широк. Има много различни елементни атаки, има Чидори, има перфектно Сусано, има нали, Ринегана, който вече изброихме, има Аматерасо, има Кагуцучи. Като скоро също мисля, че няма нужда да спорим Final Valley Саски срещу Мадара, защото Final Valley Саски е много по-бърз от Мадара. Защото той може да смогва с Наруто, а Наруто и Саски могат да смогват с Кагуя, а Кагуя е много, много по-бърза, отколкото Мадара може да си представи. Така че тук говорим за просто различна скала. Но не искам да превръщам това клипче в двучасова лекция за това защо Саски е по-силен от Мадара, така че искам да приключа, като ви кажа за два героя, които не включих в този лист, но може би можех да включа, и това са Хикако и Сецуна, нали? Да, Сецуна Учиха. Които са герои, които са показвани много малко, много по-малко от другите герои в този лист, но имаме някакъв контекст за тях. Така че ако искате отделно видео за тях, където разглеждаме какво може да са правили и спекулираме какво може да са правили в историята спрямо информацията, която имаме, ще се радвам да го направя. Благодаря на членовете, които ме подкрепят. Те също така имат достъп и до тези гласувания за това каква хипотетична битка да направим в бъдеще. Следващата, която предстои, е Тобирама срещу Пейн Патеките. Ще се видим в следващото видео. Чао, чао!